Здравейте и добре дошли в едно ново видео, където днес аз съм Митко Василев, долна черта 127. Днес ще играем Майнкрафт, купчето MC No Borders. И така. И в този сървър аз ще бях тук в България. В момента създателя на сървъра е тук. И е зима, тъй като има сезони в играта и температура. И ако ви е много топло, може да се запалите. Наистина. Така, обаче този клип ще бъде само да кажа сървъра, няма да правя нещо. Но като цяло това тук е нашия пик, който съм направил като така, обаче това тук е моята къща. Горе има българско това тук е стара планина. Така, това тук е църквата Свети Димитър. И тя е тук, където съм използвал и моите копър лампи, които за сега те са изсъхнали. По-нататък, тъй като там има коше разпечели, може да направя да стоят или така, или някои другите видове да стоят просто, защото така просто не е много. Ама ще го видим. Така. Това там е стената. Така. Това тук е един град. Тази система сега ще и да покажа как работи. Или в други. Май сега ще ви покажа. Така. После ще използвам една команда да се върна за по-бързо. Това тук е кулата. Една от 4 кули, защото там има 4 лампи за 4 кули. Така, тук отдолу ще бъде нещо като бункер и когато някой ме атакува, слагам този диск и който е в онзи другия, ще види, че онази лампа свети, даже една камбана почва да бие. Другия път ще ви покажа. И да, и тогава ще ви покажа как работи, но сега е така. Така че да, ето този специален диск се слага, защото ако сложи някой друг, в принцип става и с друг, който обаче е повече редстоун блокове от този. Това да трябва да е или 14 или 15, защото този е 13 блока. Иначе, ако е по-малко от 13, ще стигне само до там или просто няма да стигне въобще до там, а някъде да е тук и просто няма да продължи от репитъра нататък. Така че да, с този път сега ще идва да ви покажа още една държава, която ще бъде за последна, която не е моя, тя е на едни мои приятели.
Османската империя. Империя. Това е тяхния замък. Който всъщност е доста голям. Те го строяха почти една седмица или две. Обаче много. Просто като влезнах беше... Но сега вече работи. Така. Това там е на някой къщата. Явно обаче прилича много на някакъв колезео. Обаче не. Значи те са тук. Така, знам дали искат да участват. Ако искат, могат да участват. Участват ще им замък. Сега тук тя е, това е тяхна. Също добре така с лампи само. И тук има е често. Една е великата маса. Това е най-голямата маса в сървъра. Може да има. Но за сега не е тази. Така. Сме тук и... И това е като цяло, сега ще ида до моята къща и да... Ще спра. Справа така ще ида. Така. Това е друга система.